Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Станка Димова Енчева, от град Русе съм. Преди колко време започнахме лечението с вас? Преди месец и половина дойдох при вас. Чувствах се много зле. Боледувам от черен дроб, от бъбрици. Вие ми установихте и... Заболяване на щитовидната, щитовидната жлеза. А сега вече... Какво усещахте преди да почне лечението? Бях много зле, подувах се. Черния ми дроб непрекъснато така ме болеше. Под реброто. Да. Под реброто. Не можех въобще да се движа. Бях неподвижна. И мисля, че го бях споделила с вас, като казах, че бях едно неподвижно, подвижно кълбо. А сега вече се чувствам човек. Сега вече имам ръце, имам крака. Черният ми дроб вече е възстановен, бих казала, напълно. Да. Нито съм подута. При малко натискане усещах адски болки, докато сега тези болки изчезнаха. Доктор Алексеев, вие сте чудо за мен. Ухото. Направихте чудо. Ухото ми толкова беше зле. Ходила съм на ушен доктор. Казват ми, госпожо, ухото ви е здраво. Няма ви нищо. Аз усещах адска болка. Докато сега ухото ми е толкова добре, че дори не беше проходимо, а сега при почистването аз се изненадах, когато успях да бръкна, за да мога да го почистя. Тоест, канала се отворя. И казвам на сина ми, да, аз вече ухото ми има дупка, сине мой. Каналчето вече е отворено. Нямам думи, доктор Алексей. Направих ти една болезнена манипулация за гръбначния стълб. Да. Гръбначният ми стълб беше много зле. Докато сега нямам думи, с които да изкажа благодарностите си. Аз съм много добре. Как е гръбначният стълб? Изправен, той беше крив, а сега е изправен, нямам абсолютно никакви болки. Много ти благодаря. Благодаря ви аз. Бъдете жив и здрав. Помагайте на хората и нека дано и те да бъдат благодарни, така както аз.